всички участници от къщата на инфлуенсърите сезон 3. И също не забравяйте, че това е лично мое мнение. Ако вие имате различно, напишете коментар. И също така не забравяйте, че нямам нищо против нито един от тези хора. Просто някои са ми били по-симпатични от други. Затова да, приятно гледане. Както виждате, тук сме подредили всеки един участник. Имаме 5 оценки. Започваме от най-високата оценка велик. Там поставям човека, който е най-добър. След това много добър. Ако поставя някой там, това е много добре. След това става, което означава, че нито са били много добри, нито са били много лоши. След това е разочарование. Това е, ако някой участник примерно не ми харесва толкова много. И провал е, ако въобще участника не ми е харесал. Добре, започваме с Виктория Първанова. И също така забравих да кажа, че оценяваме участниците спрямо две категории, а именно самата им игра в къщата, примерно колко надалеч са стигнали, дали са били интересни. И втората категория е самия човек, примерно в реалния живот, извън къщата. Сега за Виктория не знам много от реалния живот. Знам, че е инфлуенсър и прави такива травел видеа. Ще поставим на Става, понеже имаше любовна история с Данката. Тя стигна изключително надалеч, буквално беше на една крачка от финала. И сега време е за Янко. Така, очевидно той е един от финалистите, тъй че той още има възможност да спечели. С ним Янков беше един от по-така интересните участници и може би беше участника, който получаваше най-много екранно време. И също имаше любовна история с Валерия. Въпреки че не мисля, че да, най-добрият пример, ще го поставим на много добър, понеже беше доста забавен. И също така забравих да кажа, че това видео го снимам в деня на финала и буквално финала е след 1 час и нямам никаква представа кой е спечелил. И когато качвам това видео, вече ще знаете, затова не знам кой е спечелил. Да, вярвате или не, това видео ми отне близо 1 месец за обработката му, понеже го снимах няколко часа преди финала и го качвам чак сега, за което се извинявам. Просто да знаете, че когато снимах това видео, не знаех кой е победил. Затова благодаря ви и нека продължим. Време е за неговата любимка, тя е втория финалист. Смятам, че като Янков също беше доста забавна. Изглеждаме като добър човек в реалния живот и не съм сигурен с какво се занимава, но я поставяме на много добър. Сега време е за мастермайнда на къщата, а именно Дани. Ще си признавам, в началото много го хейтих и много го мразех, но сега като се връщам обратно, осъзнавам, че нямам много причини да го мразя. Той започва коалициите и като цяло благодарение на него беше доста интересно и затова го поставяме на много добър, понеже все пак започва коалициите и като беше добър участник. От видеята му, които съм гледал, ми изглежда като доста готин човек в реалния живот. Сега пък е време за певеца на къщата, Антонио. Той отпадна изключително рано, затова мисля, че разбирате, че не мога да го сложа твърде високо. И също така доста време беше извън къщата и мисля, че го има само в няколко епизода. И буквално имаше коментари къде е Антонио постоянно. Въпреки това мисля, че беше доста забавен понякога. Ана, Маруке, ти ко правиш тук? Какво ме копираш, бе? Ей, аз! Ко правиш тез? Просто наистина отпадна твърде рано и не участваше в доста от епизодите. И освен това знам, че е правил някакви неща с виз. Затова просто няма как да го сложа по-нависоко. И сега е време за следващата певица Венета. Според мен от всички в къщата тя беше така. Придаваше като най-добър дух и да, беше със сигурност добър участник, стигна горе-долу надалеч и според мен в реалния живот от това, което съм видял, е доста добър човек. Затова я оставяме на много добър. Време е за нейн приятел, а именно Тодор Азов. В началото на къщата бях за него, понеже му гледам видеята и смятам, че е така доста добър човек в YouTube и не само. За съжаление отпадна доста рано и беше по-плах и не говореше чак толкова много. Аз съм сигурен, че говорил, просто явно не е бил достатъчно интересен, за да излъчат неговите кадри. Въпреки това обаче го слагам на много добър, понеже смятам, че е много готин човек и му гледам всичките видеа. Затова мисля, че заслужава да бъде сложен в много добър. Преминаваме към Костито и често казано за него не мога да кажа много. Някак си според мен винаги минаше покрай капките. Това е една от причините защо стигна толкова надалеч. И ако беше малко по-нехаресван, щеше да отпадне доста по-рано, понеже не смятам, че се представи толкова добре на самите игри. И лично на мен не ми беше най-интересният играч, затова го слагаме на разочарование. Сега е време за третия финалист Кико Маняк. Въпреки че беше против коалицията, още на първата номинация създаде КЗС, което е коалиция за самосъхранение. Въпреки че беше против коалициите, още на първата номинация създаде коалиция за самосъхранение. И въпреки че беше за самосъхранение, продължи доста надалеч и не беше чак толкова за самосъхранение.
коалицията беше еднаква като тази на Жорката и Дани, но въпреки това някак да не го слуша на Велик, понеже наистина Кико ми е любимия участник от къщата на инфлуенсърите сезон 3 и в реалния живот ми изглежда, че е доста така скромен и човечен. И сега време за Алекса. Наистина се радвах, че не изгреших името. Тя беше втори участник, който отпадна и затова я слагам на разочарование, понеже отпадна доста рано и в реалния живот наистина не знам много за нея. Мисля, че беше горе-долу забавна, но я слагаме на разочарование. Следващия участник е Цонев, като цяло той беше доста потаен и не се показваше много на камерите, а всъщност той самия е бил един от така най-движил коалицията. Като цяло ми изглеждаше като доста свестен човек, затова го слагаме на става. След Цонев следва Васил Калинчев, Shadow Hex. Васко, Shadow Hex ли си или Shadow X? Shadow Hex. Буквално гледам видеята на Shadow Hex от много малък, даже помня някои видеа от стария му канал, които сигурно са били преди, не знам, 9-10 години. Също така твърдя, че се представи доста добре на игрите и не се показваше много на камерите, но иначе ми хареса и го слагаме на много добър. Ето го слагаме. Единствено според мен твърде много се довери на Дани и му беше малко като пешка и като цяло това е причината защо отпадна, понеже все пак Дани го пусна. Сега не казвам, че е нарочно, но просто твърде много се довери на Дани. Следващия е Спас, който, често казвам, ми хареса. Разбира се, той имаше голяма драма с Емо Каменов, който буквално няма го тук. Добре, чакайте да му намеря снимката и да го добавя, понеже все пак и него трябва да го оценим. Добре, вече добавихме Емо Каменов, обаче чакайте да го върнем най-отзад. Него последен ще го оценим. Знам, че доста хора харесват Спас, на мен не ми беше любимец, но беше окей. Затова го слагаме на става. Следващия участник е Моника, която буквално отпадна на втория ден. Ми е малко трудно да оценя, но за съжаление мисля, че е първият участник, който ще отиде на провал. Не се извинявам се, обаче отпада много рано и единственото нещо, което, единственото голямо нещо, което направи е, че се съблече гола и се снимаше в кухнята. Затова наистина няма как да я поставя по-нависоко. Като гледах подкаст с нея, малко ми стана гадно, обаче просто няма как да я поставя по-нависоко. Сега отиваме на Ставрев. Той сега горе-долу надалеч и ми изглеждаше като интересен участник, затова го слагаме на става. Ето тук е така, преди Цонев и преди Спас. И знаете какво? И преди Вики. Така. Сега е ред на Веси, която е кралицата на тъмницата. Буквално стоя повече време в тъмницата, отколкото в самата къща. Буквално вместо да казва, че е участвала в къщата на инфлуенсърите, може да каже, че е участвала в тъмницата на инфлуенсърите. Сега беше интересно, но се колеба между много добър или става. Знаете какво? Ще я сложим на... Харесва ми, но ще я сложим на става. Е така. Преди Виктория. Е така. Добре. Сега е ред на Мария. Тя също стигна доста надалеч, обаче накрая просто това с цигарите направо прекали. Правила няколко опити да вмъкне цигари в къщата и накрая това, че не съжалява, че всички са наказани заради нея. Направо това, като го каза, наистина бях изумен. Как ще се извина? На кой да се извина? За какво да се извина? На мен някой помогнал ли ми? Не. И накрая пак аз да се извинявам. За какво да се извинявам? Аз съм последният човек, който трябва да се извинява на който и да е. Те на мен трябва да ми се извиняват. Защото буквално всички в къщата са наказани заради теб и ти не съжаляваш. Наистина заради тази причина я слагам на разочарование при нейната приятелка Алекса. Понеже не беше много интересна и като човек наистина това с цигарите е направо не знам. И последният финалист е Георги или Жорката. Заедно с Дани почнаха коалициите и между Жорката се представи доста добре на всички битки буквално. Значи от всички в къщата, може би Жорката се представи най-добре на всички битки. Буквално беше толкова добър, че по едно време помагаше на другите. И заради това го слагаме на много добър. Така, даже малко ще го побутнем. Така, слагаме го ето тук. И последният участник е Емо Каменов. Наистина имам чувство, че не е справедливо да го оценяваме, понеже е някакво... просто не е справедливо. Това е финалното класиране за всички участници от къщата на инфлуенсърите сезон 3. И ево на Павел Колев и Исака, че са направили толкова добра продукция. И да, това беше за видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите едно харесване на това видео, да се абонирате и ще се видим с вас следващия път.